Всички ли са готови? Да. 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 Въпроси или изявления? Изявления, направо кажете, да. Изключително сме щастливи да обявим почти финала на това общо дело, в което се включиха изключително много институции и частни лица. На първо място агенция Пътна инфраструктура, която е възложител на обекта, строителната фирма, разбира се, Кома Холт, областна управа и община Благоевград, и също така и експлоатационните дружества, които свършиха своята работа, така че да успеем да пуснем днес време на движението по този мост и да решим огромен проблем на няколко населени места, които имаме тук, Покровник, Падеж, Габрово, Дъбочица, Мощанец и разбира се бизнеса на Благоевград, една голяма част от който се намира в индустриалната зона, която е веднага след река Струма. Така че доволни сме, щастливи и с голяма радост днес заставаме тук пред вас, че най-накрая този проблем е решен. Какво означава временно пускане на движението? Тъй като има известен технологичен период, докато се свика Държавна приемателна комисия, за да може да бъде въведен в експлоатация мост, но той в момента е напълно безопасен, направени са необходимите обследвания, така че има въпросна известна документална процедура, която трябва да приключи, но хората могат да са спокойни да използват моста още от днес. Виждам, че машината тук се приближава, ще премахне сега този панел и ще започнем да минаваме по моста спокойно. Кои са другите, господин Байкосов, важни инфраструктурни проекти за община Благоевград, в които ще си партнирате с АПИ и с бизнеса? С АПИ те първа ще установяваме какви са ни възможностите да работим заедно, но ни така или иначе и в момента работим заедно. Мога да ви кажа, примерно при зимното почистване имаме перфектна координация, защото АПИ отговаря за част от пътната мрежа, общината отговаря за уличната мрежа, но има пресечни точки, където различни изпълнители. Там имаме пълна координация и работим страхотно. А иначе сме изключително благодарни на правителството и на Народното събрание, че въведоха един абсолютно честен механизъм спрямо всички общини, който е без политически облик, без политически оттенък. Всъщност общините са категоризирани и тези общини, които имат готови проекти, просто ще получат финансиране в рамките на лимита, който е предоставен за всяка категория община. Не за всяка община според това кой е кмета или коя политическа сила има мнозинство в общински съвет, а в коя категория общината. Това е практически, ние постигаме ефекта на децентрализацията и то по един доста справедлив начин. Така че вярвам, че всички общини, всички кметове ще бъдат много доволни от това. В Благоевград сме подали 22 улици, подали сме един парк, подали сме приюта за построяване, имаме пари за проектиране на нов многоетажен паркинг, имаме пари за проектиране на нов парк, така че очакваме с тези пари да направим неща, които не са случвали в Благоевград много дълго време. Ще ли стигнат ли тия 50 милиона, ако потвърждавате, че това е бюджетът за общината? Не, парите никога не стигат. Те са за конкретни проекти и са целеви. Така че тези пари са ни дадени за определени проекти, които ние трябва да изпълним и ще изпълним качествено. За част от тях има сключени договори за обществена поръчка, а от тук нататък община Благоевград престава да работи с порочната практика, с инхаус поръчки към дружества, които нямат капацитет и започва да работи с рамкови споразумения. Ще изберем един кръг от потенциални изпълнители, сред които след това ще правим мини търгове. Това ще ни позволи от една страна да имаме абсолютно конкурентни процедури, така че да постигнем най-добрата цена и качество за община Благоевград. И от друга страна да се случват нещата бързо, защото оправданието до момента беше за инхаус, че това е единственият начин нещата се случат бързо. Аз бих казал, че така се случваха скъпо и некачествено. И тъй като сега сте пред микрофоните или зад тях, разбрахме, че има и 400 000 лева за много важни дейности за два храма. Единият централният, другият на село Изгрев. Дайте ни малко повече информация, кога ще дойдат парите. Особено от централния храм, който години плаче за почистване на стенописи. Абсолютно прекрасна новина. Трябва да ви кажа, че я пазахме в тайна, защото миналата седмица ми се обади народен представител и ми попита има ли нещо в Благоевград, има ли някой храм голяма нужда от
някакво от ремонт. И аз казах, ама как да няма, нали? Точно ние имаме най-голяма нужда. Обадихме се на Негово високо преосвещенство Митроковски митрополит Серафим да попитаме все пак и да получим благословия за къде да поискаме парите. Поискахме ги за храм Въведение, защото там има готов проект, така че в момента, в който дойдат парите, предполагам, че още в началото на следващата година, ще можем с тях да започнем ремонта вътре на храма, в стенописите. Доколкото знам, останалата част от храма е в добро конструктивно състояние, така че ще се случат нещата. А по друга линия, по кмета на село Изгрев, един друг народен представител от Благоевград, с помощта на правителството и добър диалог с финансовия министър, са осигурили пък финансирането за храма в село Изгрев да се довърши. Храма там, мисля, че се казва Свети Кирилски, на един хълм, прекрасно място. И мисля, че това също ще ни помогне да завършим и този храм. Госпожо областен управител, тъй като така нещата, като информация идват при вас, колко още мостови съоръжения в областта, Благоевградска област, имат нужда от спешна намеса? Разбрахме, че са осигурени средства и за допълнително 5 метра. Значи, принципно към настоящия момент... Деси? Марита? Деси? Пред мен ще така и че? Дейници. Куковици. Очаквам всеки момент информация. Станете на страна. Пак разговаряхме с него. Там беше стартирано. Областният управител много тихо говори. Много тихо говори. Хората казаха, че очакват 100 години гаранция на мостовата гара. Значи това, което аз мога да добавя, е на първо място да благодаря отново на всички институции и държавни органи, разбира се, в лицето на възложителя за съвместната работа, която доведе до това днес всички да се поздравим с пускането на това съоръжение, което е от изключителна важност за цялата община и за всички жители на територията на общината. Съзнавайки ясно тази отговорност, за нас това беше поредното предизвикателство, през което бяхме изправени и за което мога категорично да потвърдя, че се справихме успешно. А по отношение на качеството, всичко, което е предвидено в проекта, е изпълнено, всички проби, всички показатели отговарят и съответно гаранцията, която е по закон, тя е гарантирана от изпълнителя. Такава ли е? Така, 100 години, така казаха хората. Хората могат много неща да говорят. За това ви питаме има вас. Има норми и закони, според които всички в тази държава работят. Това е установената гаранция по закон и предвидена в обществената поръчка. Съответно, ние като изпълнител сме да. Вие ли изпълнихте и другата конструкция, където минава газопровода и водопровода? Да, изпълнихме. Наложи се да се изгради допълнително съоръжение. Това беше един така съществен възел в изпълнението на цялостния проект, защото в крайна сметка, чисто като мост, по това съоръжение минават и редица инженерни мрежи и една от най-важните всъщност, която е връзката на газопровода за град Благоевград,
което наложи допълнително изграждане на помощно съоръжение за пренос на тези инженерни мрежи. И така трябваше да бъде, нали? Така е по-късно. Абсолютно, да. Добре. А вашето име? Виктор Бекаскър. А, Виктор. Виктор Бекаскър. Ами... Да видим как ще се премести бетонното блокче. Не, ама никой не ни го представи, ние очакваме госпожа Пълнова. Госпожа Пълнова беше възпрепятствана. Ага, кажете няколко дни. Аз съм председател на управителния съвет на Агенцията по инфраструктура. Наистина искам да благодаря за строителите, а също за всички институции, които се включиха в тази, да речем, спасителна акция, защото трябваше да бъде спасен мост и трябваше да бъде изградено ново съоръжение, след като старото е вадено. 100 години е живота на новото съоръжение. Преда, че гаранцията са наистина съгласни закона. Е, аз за това питах, да. Така че живота на новото съоръжение е било 100 години. И то е заложено в проекта. И този така добре изпълнен проект, заложеното качество, считам, че ще е вече 200 години този власт. А вие можете ли да допълните казаното от госпожа областния управител за това, кои са другите мостови съоръжения в областта, към които трябва да се подходи в спешни срокове за ремонт, за подмяна? Това е добра програма, която сме разпределили за цялата страна. В област Благоевград има също предвидено, както и съоръжения, така и неща, които ще бъдат включени в следващата година. Готови 3 години ще бъдат, така че ще има под приоритети. Ще бъдат подобрени по приоритети. Добре, благодаря. Ще ги видим в мейлите. Това ли ми казва? Добре. Хубаво. Благодаря. Ай, да, доживехме, а? Страдам. Тръгне по вода и мостата. Нетко, сега ти трябва да видиш колата първо. Трябва да видиш колата шо. Пускаме моста на Поклонишко шосе. Сега ще се вдигне бетонното блокче. За съжаление го няма и постоянно да пререже лентата. Много имаше мерък човек. Много страдам. Много мислиш, че ще идва да дойде. Него бе мене, горе. Защото не виждам от реката му. Чукни му малко, аз съм местът.
Обърни се да не си с гръб, ако обичаш. Да почнем да дигаме ние. Добре, просто да си с... Да дигаме с колега. Недо, изчекай, Илко идва, изчакай малко. Не бързай. Абе, Недо, бе. Сега се пазете. Най-после, а? Да. Само след минути се пуска движението по Покорничко шосе през моста. Хайде, де! Айде, освободете пътното пътно вече. Много красивен днес. Ама не, бе, нервиран съм. Юко го няма. Нервиран съм. Е, как? Ти на живо ли си? Принцип не е където. Добре, Моника. Давай, спешно. Така без лента някак.
Айде. Недо, кажи нещо да. Доволен ли си? Радваме се, че браво. Се случиха нещата и така, че днеска колко хората ли че колко хора, да. Колко се радват, че да не се обикаля. Всички ни беше дошло до гуша. И ти си обикалял, знаеш за какво става дума. Супер, голямо съоръжение. Се здраве да си го ползвам. Здраве ли? Да,